Здравей, аз съм Надя Петрова, а днес продължавам с обещаната тема за живака, токсичността на живака, как се интоксикираме с живак и какво можем да направим по въпроса. Темата е абсолютно задължителна според мен за гледане, най-вече с всички с автоимунни заболявания и хора, които имат някаква симптоматика, свързана с мозък, щитовидна жлеза и бели дробове. Защото живакът има капацитета да се наслагва точно в тези органи и на практика включително да измества някои ценни за нашия организъм вещества оттам и по този начин пречи на доброто функциониране точно на тях. Съответно, симптоматиката, която на практика може да покаже, че можем да имаме някакви проблеми с токсичност от живак, са хронична умора, мигрени, главоболия, загуба на памет, раздразнителност, пак казвам, автоимунни заболявания, проблеми с щитовидна жлеза и проблеми с бъбреците. Големият проблем с живака е, че той е така наречения имитатор. Тоест много е трудно да кажем точно коя симптоматика е заради живака или пък е причинена от нещо друго. Затова и много често повечето експерти и специалисти много трудно стигат до корена на проблема, ако то е точно живак, защото обикновено тръгваме по някакви други канали, търсим нещо различно от него, а той е проблем. Най-големият проблем с живака, според мен, ние в България имаме изключително голям проблем за живака, защото един от много големите източници на живак на практика са въглищата, с които цяла България все още се отоплява. Да, изненадващо за мен, дори и в някои части в центъра на София, в които няма ТЕЦ, все още хората се отопляват на дърва и въглища. Така че не само хората, живеещи по селата, но и хора, живеещи в градовете, на практика са изложени на изключително токсични нива на живак чрез въздуха, който дишаме. И другия изключително голям проблем за нас в България са амалгамните пломби, така наречените живачни пломби, които продължават да се поставят или пък ако са били поставени преди години не се махат правилно. И така, значи, за да резюмирам до тук, живакът е изключително голям имитатор. Всички са симптоматика, която включва нещо с мозъка, белите дробове или щитовидна жлеза, потенциално може да имат проблем с живака. Най-големите замърсители за нас хората, т.е. токсичността с живак може да дойде от въздуха заради въглищата, включително и в питейната вода отново заради въглищата, може да е от амалгамните пломби, които имаме и съответно от големите риби от типа на рибатон и акула. Това според мен са риби, които не се ядат толкова често в България, така че за мен по-голям проблем на практика са въглищата, т.е. въздух, вода и съответно амалгамните пломби в устите ни. И така, какво можем да направим, ако имаме съмнение за токсично натоварване с живак? На първо място, тествайте се. Това е най-лесният начин веднага да се разбере имаме ли твърде много живак в организма или не. И тук искам да направя едно много голямо уточнение. Когато говорим за изследване на тежки метали, имаме 3 различни вида изследвания. Можем да изследваме коса и ногти, кръв или урина. В случая, когато говорим за трайно наслагване в нашия организъм на тежки метали, единственото адекватно изследване е коса и ногти. Много държа да го кажа, защото ако се изследва кръв и урина, кръвта и урината могат да дадат само моментално състояние на организма, т.е. натравяне, което се е случило в последните 2-3 дни. Например, ако работиме някъде, където има много голямо токсическо натоварване, там се е изляло нещо токсично, веднага отиваме в болница, тогава вече може да се вземе проба от кръв и урина и да се види моментното състояние на организма. Но ако искаме да проследим дългосрочни отлагания на тежки метали в организма, единственият адекватен тест е с помощта на коса и ногти, защото те показват дългосрочно какво се е случвало в организма. Така че първото нещо, което можем да направим при съмнение е да се тестваме. Оттам нататък, разбира се, добре е да се намалят големите океански риби, т.е. по-добре е да се избягват, особено ако имаме, пак казвам, проблеми с мозък, щитовидна жлеза или бели дробове. Задължително махане на амалгамните пломби,
ако все още имаме такива в устата си. Темата с амалгамите, честно казано, не е много приятна в България, защото в България все още се поставят такива, докато има държави като Канада и мисля, че беше Норвегия, където са абсолютно забранени за поставяне вече амалгамни пломби, защото има редица медицински проучвания, които твърдят, че те са токсични. При това амалгамите са не само токсични за човека, на когото са поставени, те са изключително токсични и на екипа, и на самите стоматолози, които боравят с тях. Така че това определено е нещо, което не виждам причина човек да си причини. На първо място, не си поставите амалгамни пломби. На второ място, ако вече имате такива в устата си, извадете ги. На трето място, ако ще ги вадите тепърва, много внимавайте кой и как ще ви ги извади, защото при ваденето на амалгамите на практика ние се интоксикираме страшно много заради пиленето, което е свързано и с стружките, които ние поглъщаме в процеса на вадене. Затова има стоматолози, които знаят как се вадят амалгами и такива, които не взимат предпазни мерки. В идеалния вариант, най-добрият начин за вадене на амалгама от разговорите ми с стоматолози по темата е, ако е много стара пломбата, е възможно с някакво почукване. Тя до голяма степен да се извади без допълнително да се пили и нарязва. И ако все пак се налага някаква форма на пилене, пък задължително се слага една подложка на гърлото, за да не гълтаме въпросните токсични стружки. И на четвърто, последно място, ако са ви вадили амалгамни пломби, но не по начина, който споделих преди малко, задължително се детоксикирайте от тежки метали, защото най-вероятно в организма ви има такива. Така, как можем съответно да се детоксикираме и какво можем да направим по въпроса? Разбира се, пак, махаме рибите, по възможност живеем някъде, където има чист въздух, или ако не можем да променим въздуха, на който живеем, поне можем да си филтрираме водата в банята, за да не инхалираме допълнително някакви недобри съставки за нас. В никакъв случай не е добре да се пие вода от нерегламентирани и непроверени източници. И оттам нататък вече има допълнителни хранителни неща, които можем да направим. Когато говорим за детоксикация на организма от тежки метали, имаме два вида детоксикация. Единият е така наречен nutritional detox, който се прави с помощта на хранене, нехранене и хранителни добавки. И другия е така наречен медицински детокс, което са хилиращи терапии. След малко ще обясня и за тях. Когато говорим за nutritional detox, там знаете, книгата ми, разбира се, 14 дни детокс е добро начало. Извън нея обаче можете да добавите някои елементи в ежедневието си, които да помагат на организма да детоксикира по-лесно. Това на практика с селен. Значи, когато в организма ни има адекватни количества селен, той не складира живак, т.е. те се изместват едно друго, така че селена е важен. Другото е витамин Е, витамин С, високи дози зеленолистни или водорасли от типа на хлорела, спирулина, афа. И изключително мощен е кориандърът, който буквално има свойството да извлича тежките метали, включително от масните клетки в тялото ни, където те вече са се складирали и натрупали. И сега вече се връщаме на така наречения медицински детокс или хилиращите терапии. Ако имаме доказано натоварване в организма на тежки метали, обикновено вече се налага да се предприеме и този така наречен медицински детокс. Това са chelation терапии на английски, на български хилиращи терапии. Това означава вливане, за съжаление, на определени химикали в организма, като има два начина. Единият е на таблетки, другия е венозно. Това нещо се прави под лекарски надзор, това не се извършва в домашни условия, това се прави в болница, в медицински център и се проследява състоянието на организма. Така че това не е нещо, което трябва да правите в къщи. Да се върнем обаче на детокса. На практика имаме 4 фази на детоксикация на организма от всичко, включително и от тежки метали. Тези 4 фази, първа и втора от тях протичат в черния дроб, трета и четвърта в червата. Записала съм ги, за да не кажа някоя глупост. И така. Първа фаза на практика на детоксикация на организма е момента, в който токсините се превръщат в някакви междинни елементи. Това се случва в черния дроб. При втора фаза
черният ни дроб произвежда глутатион, чиято роля е да неутрализира въпросните тежки метали. В трета фаза въпросните неутрализирани токсини се свързват с транспортни протеини, които да ги извадят от организма чрез храносмилателната ни система. И четвърта фаза е свързана с преминаването на въпросните транспортни протеини с неутрализирани токсини през целия храносмилателен тракт до изхвърлянето им от тялото. На практика във всяка една от тези 4 фази може да се случи грешка. И по този начин организма или да не успее да неутрализира токсините, или да ги реабсорбира обратно в организма си. При първа фаза, т.е. преобразуването им в междинни елементи, е изключително важна храната, наличието на антиоксиданти, наличието на зеленолистни водорасли, елементите, които споделих преди малко. Втора фаза е производството на глутатион от черния дроб. Тази фаза като цяло е проблемна, защото чисто генетически около 50% от нас нямат никакъв проблем и организма им произвежда глутатион, но другата половина от нас имат проблем с тази фаза. И е възможно твоят организъм да не произвежда глутатион и дори всичко останало да ти е наред, на практика организмът ти да не може да изхвърля или да неутрализира въпросните токсични натоварвания. Това може да се докаже само и единствено с ДНК тест, защото първа и втора фаза на детоксикация са заложени в ДНК панела, който е NG Health. Ще говорим специално за ДНК тестовете допълнително, но това е много важно да се знае. За мен е супер важно да знаем дали организма ни може да детоксикира или не. Т.е. дали имаме генна мутация специално на фаза 1 и на фаза 2 от детоксикационния панел. Защото ако имаме такава, това означава, че хилиращи терапии и детоксикация на организма е нещо, което от тук насетне трябва да правим редовно, в минималния случай веднъж годишно. А пък вече ако нямаме проблеми, тези гени работят оптимално и организма ни произвежда глутатион и всичко останало ни е наред, то тогава nutritional detox от време на време или просто да се стараем ценните вещества, които споделих преди малко, да присъстват в менюто, ни е напълно достатъчно. И голям проблем също при повечето хора е четвърта фаза, защото при четвърта фаза въпросните неутрализирани токсини трябва да преминат през целия храносмилателен тракт. Ако обаче там има проблем, т.е. ако имаме пропускливи черва, ако имаме чревен дисбаланс, ако имаме запек, т.е. ако имаме каквато и да е предпоставка, елементите там да се задържат по-дълго, отколкото трябва, или да имаме пропускливи черва и те да могат да се просмукват обратно в организма, ние отново ще се интоксикираме. Това беше до тук. Искам да обобщя, за да съм сигурна, че всичко е ясно. Живакът е токсичен елемент. Той е така наречения имитатор и може да имитира редица симптоми в организма, но най-вече свързани с мозък, щитовидна жлеза и бели дробове. Най-голямото замърсяване в България идва от въздух и вода заради въглищата, които все още масово се използват от големите риби и амалгамните пломби. Съответно, нещата, които може да се направят: тестване за тежки метали, ДНК тест, за да разберете дали организма ви детоксикира оптимално или не, премахване на амалгамите, ако имате такива, филтриране на водата в къщи, добавяне на елементи, които помагат на организма да се детоксикира адекватно. И ако имате проблем с втора фаза на детоксикация на организма или са ви премахнали амалгамните пломби по неправилния начин, горещо препоръчвам провеждане на хилиращи терапии под лекарски надзор, за да може организма ви да се изчисти. И оттам нататък вече да внимавате малко повече. Това беше от мен за днес. Надявам се, че съм била полезна. Разбира се, не винаги новините и информацията, която споделям, е много розова и много забавна, но това е истината и аз отново много държа да ви дам информиран избор и да знаете какви са рисковете във всяка една сфера от ежедневието ни. Разкошен ден!